творчеството, вдъхновението и красотата. Тук в Созопол, където само след броени минути ще открием дългоочаквания от всички фестивал на младежкото творчество. 8-ми международен младежки фестивал Музите 2013. Форумът, който цени и укриля таланта и всеотдайността към Негово величество изкуството. Фестивалът посланник на изкуството, творчеството и красотата. Щастливи сме да ви приветстваме всички тук над 1300 участника от България, от Украйна, Словакия, Беларус, Молдова, Чехия, Литва, Македония, Норвегия, Русия, Грузия. Щастливи сме да кажем и добре дошли на всички 700 участника от нашата родна България.